Според измененията в закона, домашна ракия ще може да се вари от 1 юли до 1 януари. Тези, които искат да произвеждат алкохола извън наложения срок, са длъжни да уведомят агенция Митници 14 дни предварително. Тези промени събраха на протест собствениците на казани от цялата страна, които за кратко блокираха главен път Е-79. С този най-лобистки закон искат да ликвидират не само домашната гроза ракия, но искат да ликвидират и един поминък на населението. Това е лозарството. Чичко на село, който седи да произведе 10, 20, 30 кг грозе, а като няма къде да го изпече, и тебе грозето го изкорени. С един удар управляващите решават въпроса на цялото земеделие. Уничтожават го. Протестиращите допълниха още, че с приетите изменения на закона правителството ограничава правото им на труд и по 6 месеца в годината са в неплатен отпуск.